Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Самуил Иванов се интересува от това, защо вече не се използват гумите с грайфери. Е написал той от 2006-2007 година и дори по-назад във времето. Ами причината е в поредната, как да кажа, смяна на правилата и изменения в правилата, които бяха правени в последните години по отношение на търсенето на повече сцепления, на възможности за допълнителни изпреварвания и така нататък. Формула 1 винаги преминава през различни периоди на своето развитие, в които се търси от една страна повече скорост, повече сила в автомобилите, за да се демонстрира тяхното превъзходство над останалите и това, че това е най-висшата дисциплина в автомобилния спорт. След това се отива някой път в посока на крайни ограничения на това да се направи спорта било по-безопасен, било по-популярен, примерно през 50-те години се взимат правилата от Формула 2, 500 кубикови мотори, само и само да има достатъчно участници в отделните състезания. Така че има различни причини за появата, примерно на гумите с канали в началото на века, след това за сликовете, преди това отново за сликовете, използването на различни гладки гуми в различни периоди от време, като ограничение на правилата е различно. Просто един период, в който се смяташе, че с добавянето на тези канали се намалява контактната площ, ще стане по-интересно, колите ще станат по-трудни за управление. Тогава идеята беше тази. После тръгнахме в друга посока на развитие на спорта и затова просто гумите се промениха. Грайфери, все пак гуми с канали, с грайфери има и в момента, но това са гуми за полумокра писта или за мокра писта, напълно мокра, за изсъхваща писта, така че интермедии и гуми за мокър асфалт съществуват и сега, но те се слагат тогава, когато условията са такива на самата писта. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.